Предлагам да останем на темата с изкушенията. Не чак толкова скандални, въпреки че има известна провокация в следващото видео, което ще видим. Ася Капчикова. Е, как да няма Ася, това е провокация. Тя трябва да носи. Тя носи само с появяването си провокация. Тя беше жури. Хващаме те малко преди старта на Benediction Drag Rush. Кажи ми как така стана, че те поканиха като част от журито. Гост жури. Специален гост, защото мисля, че трябва да видят и женската страна на нещата. Аз точно това ще гледам. Най-хубавите прелести на тези създания. Ти била ли си до сега на драг шоу? Не, не съм била, но ще ми бъде много интересно, тъй като моето обкръжение с хора, които са така харесват се от един пол, трябва да сме съпричастни към тях. Не трябва да отритваме тези хора от обществото. Ти имаш и опит от конкурси, вече си печелила един. Тежи ли титулата на Miss Playmate? Ако кажа, че не, ще излъжа, защото се нагърпваш с задачата доста хора да те разпознават, след това да даваш пример за някои неща в обществото, което, разбира се, не е лесна задача, но ще излъжи, ако кажа, че това не ми е донесло много дивиденти, много плюсове. Ти си била на сцената, кажи речи, гола. Не напълно, но доста разсъблечена. Имаше ли тогава притеснение? Знаеш ли как се шегуваме даже напоследък? Наложи ми се някъде, се преобличах ли, пак имахме някакви ангажименти. И толкова вече съм изтръпнала. Айде, като ми кажат, нали, не се прави. И аз все едно цяла България не ме е виждала гола. Нямам такова притеснение. Не мисля, че човек трябва да се притеснява от тялото си, от начина по който, нали, това, което излъчва. Най-малкото, че на мене това ми е работа, аз се занимавам с това. Разбира се, това е и другата гледна точка, защото пък има хора, които, нали, смятат, че това е нещо много лично, интимно, уважавам и тяхното мнение, но всеки избира пътя си в живота. Аз мисля, че имам перфектно тяло, не се срамувам да го покажа. Много ли е важно самочувствието за успеха в един конкурс? Явно наистина това излъчвам, което е хубаво. Разбира се, че е много важно самочувствието. Човек трябва на първо място да си вярва. Искам да ти кажа, че всичко в моя живот се е случвало именно заради тази причина, защото аз винаги съм си вярвала. Не е имало път, когато да си помисля, че нещо няма да ми се случи в живота. Много съм целеустремена. Това, което поискам, наистина се случва, защото започвам да работя за него. Стремя се. А другия момент човек трябва да мисли положително, тъй като това проектира. Това, за което мисли, това се случва. Аз вярвам в тази философия. Аз искам сега да проектирам, че искам да стана астронавт. Дали ще успея да проектирам това сега нещо? Астронавт може би не, но космонавт със сигурност. Мога ли да стана, ако проектирам? Валентина Тимишкова, запълна в космически падър и охочотник. Аз започвам да проектирам в тази посока. Знаете ли тази песен? Човек все пак трябва да има разум. Тя си проектира неща, които и се случват. Ти си е много сладка. Има и изключителна такава дарба. Да. На мен не ни се получава. Актьорска кариера, пък те ми снимат ръцете и ги виждаш нещата върват. Разбрах ли се? Гръб и оттам нататък се тръгва. Да. Тръгнала е вече. Проектирайте. Всеки ден си говори за това, да го проектира и в ефир. Не, няма да се умножи. Спри се. Стопетно не мога да мисля. Криси, както аз съм от хората, на които им личи като мислят, така и ти си от хората, на които им личи като проектират. Да. Седна, усещам те, че в момента проектираш. Да. Ако знаеш, ти сериозни неща проектирам. А какъв е следващия ти проект? Дует ли ще бъде или самостоятелно? Дайте да се върнем малко на вашите проекти сега. Повода за интервюто беше, че Ася Капчикова беше жури на Benediction Drag Rush 2019. Константин Benediction е бил част от екипа на предаването. Много интересно състезание. Предизвика естествено големи полемики, защото както темата с голотата продължава да е известно табу, така и темата с по-различната сексуалност, с това как мъж се облича като жена и прави шоу, продължава да бъде табу. Аз си мисля, че когато става въпрос за шоу-бизнес и то примери такива в световен мащаб, бол, знаете, в щатите, RuPaul, феноменални шоу-програми, не мисля, че има нещо толкова скандално. Напротив, това си е просто част от играта. Относно голотата и табутата ми е много интересна темата, защото тя много
хубаво кореспондира с предишната ни тема за възпитанието на децата и за това как им обясняваме някои неща. Аз си мисля, че също е наша отговорност да не табуизираме голотата, защото това е най-нормалното нещо. Естествено, има професии, като например астронавтиката, където може би това не е толкова подходящо. Няма, да стане, да. Няма, нали? Да. Там трябва един скафандър да сложиш от благоприличие. Ти не бързай, не знаеш какво ще проектира. Криси може да проектира гол астронавт. Гол астронавт могат. Сега, по отношение на... Аз също съм толерантен човек и нямам нищо против различия. Има случаи, в които действително човек се чувства, че е друг, както в този прочут филм Момичето от Дания. Вижда ти, кажа, Еди Редмейн като жена, това е нещо, което бих приела. Естетично, хубаво. Така. Но аз мисля, че живеем в едно изключително объркано време. В едно време, в което вече ние говорим за полова толерантност дори в езика, вече мъжки и женски род не се употребява, вече на децата им се дава право да определят дали са момчета или момичета. Вече няма родител баща, майка, има родител номер едно, да, родител номер две. Тоест, нека да има някакви такива шоута, но мисля, че е малко опасно да не се изпадне в крайност, защото... Когато кажем, че това е нещо съвсем нормално, някакси ми не е съвсем нормално. Не знам, според мен това не е съвсем нормално, а нека да има каквито иска шоу програми. Като става въпрос за мъже, които се преобличат като жени, аз се сещам за два чудесни филма, в които на едното място Дъстин Хофман, на другото място Робин Уилямс. Да, също, да. Ето ти вариант, в който това нещо е по-малко странно, да речем. Не, това започва да се налага, че това е едва ли не нормалното. Да, аз не искам да кажа, че е ненормално, но не бива толкова много да бъде толерирано. Вече тази различност малко ми идва в повече толерантност. Не, аз не мога да се съглася с Илиян, че когато става въпрос за сцената и те дори самата ориентираност на тези хора може да е съвсем нормална сексуалната им ориентация. Те просто използват своя сценичен грим, за да привлекат вниманието на хората. Тоест да е роля. Точно така, да е роля, която играят на сцената. За какво да привлекат? Скандално в днешно време и изкарват пари, като жени. Много хора изкарват пари по този начин, въпреки че не са такива. Така че това може да... не открива много дълбок смисъл, ако е само за парите. Да. Но както и да. Да. Аз ви предлагам да открием... Парите осмислят всичко, Криси. Парите осмислят много. Дайте да се занимаваме с нещо много по-прекрасно. Аз предлагам другия понеделник. Ние да сме мъжете, вие да сте жените в панел. Не знам някак си. Да не мога.